Здравейте, яйчета! Аз съм Марайка Яйка. Аз съм Тео. И отново сте в моят канал. Днес е неделя и отново е време за седмично предизвикателство. Както виждате, съм заедно с Тео. Днес ще направим нещо мега яко, а именно бинго! Тук съм приготвила листи. Взимай, Тео, единия лист. И имаме различни предизвикателства, които трябва да изпълним. Така, първото е поздрави и заговори непознат човек. Дават и точки. Ето тук отдолу съм написала и по колко точки носи всяко изпълнено предизвикателство. И накрая, който събере най-много точки, печели. Така, започваме от ето тук е старта. И имаме 1 час време. Не знам кой какво ще направи, но за да разберете, останете до края на това видео. И отново ще се чакаме тук. Щом мине 1 час, трябва да сме тук. Който ни е тук, ще има някакво наказание или пък не знам, ще видим, или няма да победи просто. Така, сега, нека да прочетем. Така, намери куче и го помилвай. Това малко може би ще е трудно. Купи тетрадка и я подари на дете. Добре. Така, следващата попитай продавачка за странна стока. Добре, това ще е много смешно. Направи сесия на фотосесия. Купи подарък до 3 лева на другия. Демек, те трябва подарък на мен до 3 лева и аз на него подарък до 3 лева. Така, само да видя. Танцувай и пей сред хора. Оле, това ще е... Да. И отиди на спирката и попитай. Кога ще дойде автобусът за Марс? Там има само дядовци, по принцип, на спирката и бабички. Така, изпробва известен TikTok трик. Добре, и тук имаме правоъгълници. На тези правоъгълници Тео ще, примерно си направил първото, поздрави и заговори непознат човек. В този правоъгълник трябва да сложиш чикче. Когато се го изпълни, слагаш така. Давам телефона на Тео, той ще снима с него, а пък аз ще снимам с ето този телефон. Така, сега трябва да видим сега колко е часа, за да засечем 1 час. Тъй като сме с един телефон, все пак няма как да пуснем примерно хронометър или по-точно таймер. Така че от време на време, нали, ще гледаме. Така, сега е 1:25 да кажем. 1:25, значи те в колко трябва да сме тук? Да видим математика. 2:25. Добре. Хора, само пускам камерата. Така, нека да намерим къде е камерата. Ох, майко. Така, ето пуснала съм камерата, може да ме видите. Още веднъж. И сега 1:25 в 2:25 се виждаме тук. Тео, само да ти дам едно химикалче, да може да... какво се отдалечаваш, бе? Чао, аз тръгвам. Ето ти химикалчето. Чакай, аз ще... Чакайте малко сега. Да се прибера химикал. Аз ще снимам. Така. Добре, не знам какво ще правиш, ще го прибираш ли, няма ли, но готов ли си вече? Да. Добре, аз ще си извадя пак химикала, защото искам си при мен, нали? Така. Хора, вие наистина се абонирайте за каналът на Скамбанка и оставете лайк на това видео, защото мисля, че това е едно от най-яките ми седмични предизвикателства. Така, хора, с Тео тръгнахме вече. Добре, сега тук съм в парка. Тео отива на някъде нагоре, не знам дали го виждате. Сега искам да си направя есенната фотосесия, защото все пак съм в парка. Тео избяга някъде. Не знам защо не си направя есенната фотосесия. Имам една идея, хора. Значи, чакай само да се взема раницата с мене. Така. Имаме 1 час, хора, както разбрахте. Много ще е напрегнато. И ще ви покажа снимката. Ще ви излезе ето тук. Така, хора. Излязох, но ми забраниха да ходим с камери. С камера и не съм го пускал. Чувам голията. Ето я! Едно! Добре, хора. Мале, хора. Баране успяха да направи 3 работи. Аз съм едно. Така че бързо отивам до лията. Така е тя лията тук. Така че спирам. Добре, първо ще отида до лията.
Хора, току-що си направих едната фотосесия. Сега ще зачеркна. Така направи си една фотосесия. Ето петото е, сега ще ви покажа. Ох, така, ето вече съм зачеркнала. Имам 2 точки за сега, хора. Тео за сега мисля, че не е направил нищо, тъй като той буквално тръгна нататъка. Нагоре почна да бяга, не го знам защо и каква беше стратегията, но не ме интересува. Така, първото съм го направил, сега трябва да поздравя човек така. Намери куче и го помилвай. Оле, хора, това ще е много трудно според мен. Така, купите тратка, купите и продавачка за странна стока, хора, тръгвам някъде нагоре. Така, купи подарък. Танцува и пей сред хора, отиди на спирката, така, и изпробвай TikTok трик. Хора, имаме една идея за TikTok трик. Гледали сте го? Но една жена буквално прегърна едно дърво, говореше му някакви мили думи и той я погали с листата си. Сега ще пробвам именно на ето това дърво. Нека да започваме. Така, листа го оставям тук. Ето така и сега. Прегръщам дървото. Идва човек ето там. Ще ме гледа много странно. Дърво, миличко дърво. Обичам те. Какво правиш? Здраво ли си? О, дърво, миличко. Как са ти листата? Хора, мисля, че нищо не работи. О, много си добричко. Най-доброто дърво. Много те обичам. Ще те полия с водичка. Хора, нищо не става. Тягам се от тук, но все пак направих това предизвикателство, направих TikTok трик. Така че, известен TikTok трик, така, имам още 2 точки, хора. Ето, зачеркнал съм го. Така, сега трябва да отида някъде нагоре. Здравейте! Участвам в едно видео, бихте ли се включили? Разбира се, какво трябва да направя. Трябва да ви заговоря, понеже имаме мисии, играем на бинго. Добре. Как се казвате? Теодора се казвам. А много ти как се казваш? Приятно, Марая се казва. Марая, страхотно име. Благодаря. Бихте ли казали какво ви е любимото хоби? Ох, много обичам да чета книги. Супер! Да. Много ви благодаря, наистина страхотни сте. Довиждане! Довиждане, Марая, успех! Много благодаря, хора. Току-що видяхте една прекрасна жена. Изпълних още една мисия. Поздравих човека и сега аз го заговорих, така че сега ще зачеркна и тази мисия. Имам вече 3 мисии. Добре, хора, имам за сега 2 точки. Не, всъщност 2, 4, 6 точки имам за сега. Добре, така, сега намери куче и го помилвай. Не знам всъщност къде ще намеря това куче и ще го помилвам, но това ще е много, много трудно според мен. Една от най-трудните мисии ще бъде. Така, танцува и пей сред хора, питай продавачка за стока. Така, трябва да и в магазина да питам продавачката, а там ще взема една тетрадка да я подаря на някое дете и в същия магазин ще купа някакъв подарък на Тео. Добре, мале хора, тази жена беше мега яка. Оставете 1 лайк за нея. Така, отиди на спирката, оле, добре, танцува и пее сред хора. Добре, трябва минимум 2 човека поне да има, за да изчеркна, за да се завърви тази мисия. Така, маля, за сега имам 3 неща. Не знам, хора, Тео какво прави в момента и къде е. Зачем да се направи снимка? Есена снимка. И сега е лято и не знам къде ще мога да се направя есенна снимка, защото няма къде е, лято е. Така и иначе, ох, мокър ми лист. Ох, мале. Я се направя тази снимка. Есенна снимка, вика. Аз за какво ще да ходя сега до тебе? Аз за подарък. Мара за подарък. Ще да отида за някакъв химикал въпрос. Добре. Така. Окей, сега. Тук закупим с някакъв печенар. Може да се направи някаква истина. Аз сега не мога да разбера къде ще направя тази степена снимка, като няма къде. Няма къде да се направя сега лято, едно че лято. Има само такъв, такъв дървета, деца цели зелени и дървета, които нямат ни много стоп селище. И затова
Не знам къде да отида да се направя и съм къде да се направя, къде. Но, наистина не го знам просто. Така. Мале хора, тази жена беше много яка. Така. Сега. Някакво куче всъщност трябва да търся, да го помилвам. Но не знам наистина къде ще го намеря това куче изобщо. Сега аз знам. Значи сега отивам до спирката. Да им дали има някакви бабички дзелата, да може да ги попитам. Трябва да ги попитам кога ще дойде автобуса за Марс. Мале, това ще е голямо унижение. Добре хора, за сега мисля, че вървим много добре. Не знам, но сигурно вече са минали 2 минути или 3 някъде. И аз съм направила вече 3 неща. Окей, страхотни сме. Така, е там малко по-нагоре е спирката. Нищо чудно да видя и те оттам. Ох, автобуса свири. Изкарах всякъва, добре. Така, сега. Нека да видим. Ето го Тео, хора, ето го Тео. Тео, колко неща си направил. Аз 3. Хора, Тео е направил едно нещо. Не знам какво е всъщност. Според мен си направил снимката за фотосесия. Така, сега отивам да взема тетрадка да я подаря на някое детенце. А след това ще отида до спирката. Така, бързо набегам. Така. Да. Его Тео зад мен. Аз го изпреварих обаче. Така сега, както ви казах, чувам до магазина. Ей, Теодоре, подслушвай! Така, сега, тук до мен има още един магазин. Ще питам там продавачката за нещо. Сега влизам в магазина, ще взема тетрадка и ще я подаря на някой детенце. Така че за малко спирам, защото не знам дали ще ми дадат да снимам. Очаквайте, когато се включа с тетрадката. Хора, влязох. Хора, току-що взех ето тази момичешка тетрадка. Сега трябва да намеря момиченце, все пак. За да я подаря. Да много се зарадва и да иска, разбира се. Така, тук беше аптеката. После или ще отида в аптеката, или ще отида някъде другаде, за да питам продавачка за някакво странно нещо. Не знам какво ще бъде. Но искам да намеря първо детенцето. Тук никъде не виждам деца. После ще отида хора в парка. Там 100% ще има момиченца. Така че сега отивам до спирката да видим дали има хора, да може да попитам къде е. То по-точно кога ще дойде автобуса за Марс. Мале, това ще е много смешно. Хора! Оле, май няма никой на спирката, но не знам дали ще се брои, ако няма никой на спирката. И аз просто попитам, но мисля, че няма да се брои. Сега ще видим по-близко да видим дали все пак хора, няма никой. Нали сега може да направя още едно предизвикателство, обаче на тая спирка няма никой. Така че ето е спирката, но няма никой. Добре, след малко ще дойда. Ох, сега трябва да намеря някакво момиченце да я подаря, човек. Или пък, не знам, трябва да я подаря на някой дете. Обаче аз взех момичешка. Така че на някой момиче ще я подаря. Мале, всички ме гледат толкова странно, че буквално си нямате една идея. Хайде хора, търсим момиче. И да. Там е едно момиченце, хора. Обаче то е само, няма... То не е в Максимай, не знам. Така че отиваме. Хора, я да видим какви са ни другите задачи. Тая тетрадка май трябваше да я прибера, но отиди така на спирката, изпробва известен тикток, каза това го направих. Танцува и пей сред хора. От хора трябва да отиде след някои хора и просто да танцувам. Не знам какво друго да... Смисъл, къде да отида обаче, не знам. Ами и в парка. Там има много деца. Така. Ох, мале. Мисля, че е и 40 вече. Чакай. Така. Имаме.
Здравей! Бихте ли направили едно нещо? Да ви подаря ето тази тетрадка. Добре, благодаря. Заповядай. Чао! Хора, изпълних една мисия. Подарих тетрадката на онова там момиченце. Така, сега мога да зачеркна. Мале много духа, хора, наистина много духа. Майката обаче, не знам дали я видяхте, но малко май не ѝ разреши. Но се съгласи по някакъв начин. Така, сега изваждам химикала и задрасквам и това. Подарих тетрадката на момиченцето. Така, намери куче така, купи тетрадка и я подари на дете. Ами ето, химикален падна, хора, всичко е топ. Така, сега малко да си отпочина. Да, хора. Отсъшвам. Сега аз ще вляза в долията. Вземам подаръка и се връщам. Така, хора, ето взех тетрадката и се запътвам вече към ЦБА. Защото трябва да... Така, какво трябваше да направя? Ох! Между другото, какво трябваше да направя? Я видя. Така. Направи се есен на фотосесия. Река. Есен на фотосесия. Ще отида после до... Знаете ли какво даде сега? Да намеря някой момиче и подаря и тази тетрадка. Така, ето взех си химикала и сега го задрасквам. Така, я да видим къде беше, пак го забравих къде. Купи, не, чакай, не е това. Така, продавачка направи се на танцува и пее сред хора, отида на спирката, купи тетрадка, ето, зачеркнах го, имам още 2 точки. Добре, хора, видяхте го. Не знам всъщност какво и докъде и какво прави. Така, хора, исках да направя това с не фотосесията, ами исках да отида на спирката и да питам, но там нямаше хора. Сега трябва да отида пред децата и да танцувам някакъв танц и да пея. Това ще е много странно и смешно. Разбира се, срамно за мен. Така, значи поздравих човек. Намери куче. Оле, трябва да търся куче някъде и да го погаля. Така, купих тетрадка, питай продавачка. Значи продавачката трябва да бях в някой магазин, трябва да отида. Така, купи подарък до 3 лева на другия. Аз бях в Лията току-що, хора. И нищо не взех на Тео. Връщам се. Не, хора, не знам. Трябва да отида все пак до някакъв магазин. Мале, защо не взех подарък на Тео? Но той така или иначе беше там. Его, Тео е там. Така, добре, там е Тео. Сега. Тук има някаква рисунка, някакво детенце. Трябва да има някакъв подарък. Какъв подарък да му взима? Не знам, но хора, за малко ще си прибера този лист и тази химикалка, защото искам да ми е по-свободно, ръцете ми да са свободни, така че прибирам тези неща и отново ще се включа. Кап. Вече съм свободни ръцете, аз се оглеждам, защото търся куче. Трябва да го погаля. Мале, това може би ще е най-трудно нещо. Но друго също ще бъде трудно да вляза в някакъв магазин и да питам за някаква странна стока. Но не знам дали може да се снима прямо в този магазин. Не съм наистина сигурна. Не мисля да отида в този магазин, който бях преди малко. Вие го видяхте. Така, не хора! Така виждам един магазин. Ето я. Отивам там, не знам дали го видяхте. Отивам директно там. Ще ви покажа какво ще взема от там. Ако изобщо взема нещо, ако и работи. Не знам дали работи наистина. Така. Влизам. Вие не влизам, защото е затворено. Добре, отивам до първия магазин, в който бях. Защото този не работи. Да. Така. Нека видим.
Добре, току-що пресякох пешеходната пътека. Оглеждам се за куче. Така, никъде не виждам. Ще проверя и спирката. Спирката да видим дали има някой, за да мога да питам кога ще дойде автобуса за Марс. Добре. Мислех, че тази жена държи куче, но не. Все още нямам късмет. Намирам това куче. Хора, наистина не знам къде да отида. Защото трябва и да танцувам в парка. Ще бъде това де факто. Мале, това ще е много трудно, хора. Дори отивам в същия магазин, който взех тетрадката. И когато взема подарък на Тео, ако избера, той трябва да е до 3 лева всъщност. И ако избера, ще се включа за да ви го покажа. Ето подаръка на Тео. Взех му едно тефтерче футболно, беше левче и този химикал беше 80 стотинки. Така че сега ще задраскам и купи подарък на другия. Ето го. Всъщност ще го черкна. Даже с на Тео химикала. Да го изпробваме дали пише. Ами добре, хора, сега сме много добре изпълнили сме 1, 2, 3, 4, 5 неща. Остават ни още 4. Отивам към спирката, за да видя дали и там има хора, ако не, отивам към някакъв магазин да попитам за някаква странна стока. Мисли къде мога да се направя. Тук духа сферския вятър. Мале. Аре бе, ти пък не ще съм смачка. Сега ще кажа, като ходя до един магазин, дето поздравих човека и ме изгони и ми каза, че не се снима и ако снимам, да изключа камерата и ако снимам, да я спра, защото иначе е наказание. Не знам на какъв език говориш. Добре, тук. Добре, не. Не. Къде? Сред някакви листа трябва. Ей тук. Да, ей тук. Ей тук може, да. Вижте. Така май се брои. Добре, оставям работите тук. Сега спирам видеото за малко. Ще се върна, когато се направя снимката. Така, както видяхте, това беше подарък на Тео. Ето го, моят приятел. Ето го. Как винаги се срещаме, бе, Теодоре? Колко си спомнил, ей? Аз 5! Айде да я чоча. Ти тетрадчица, бе. Не се е подарила. Да, дадох я вече. Тео, още малко време имаме, май. Не знам колко е часа, сигурно е 45 вече. Не съм сигурна, но напомням, че в 2 и колко беше? 25 се чакаме там, където почнахме. Айде, чао! Хора, Тео беше направил само 2 неща, което за сега аз водя, разбира се. Имам повече точки от него. Не знам, той още не е подарил тетрадката на някое детенце. Нищо, че я е купил, но да. Така. Сега, мале, надявам се, хора, да има някакъв човек или трябва да са двама, май повече от двама или двама на спирката, за да ги попитам това срамно и смешно нещо. Така, преминавам бързо и нека да видим. Хора, май си още няма никой. Нямаше хора отново на спирката. Тук съм до един магазин, защото е банчарница. Сега ще питам, извинявайте, продавате ли лавабел? Тук беше затворено, нямам никакъв късмет. Сега мисля да отида до... чакайте, не искам да помисля до къде да отида, да питам дали имат тази напитка, но някъде където няма да я имат. Защото трябва да е смешно, разбирате ли? Така. Примерно в... Отивам в същия магазин, който бях, не знам. Трябва първо да питам дали има тая напитка. Не знам какъв друг магазин в мале хора. Аз трябва да видя колко е часа.
Часът е 1:56, нямам време за губене. Отивам някъде просто да питам, защото в 2:25 трябва да се срещнем с Теодорчо. Така, отивам в месарския магазин, там ще питам дали имат някакво сокче. Извинявай, продавате ли някакви сокчета тук или не? Малки не, само големи. Добре, благодаря, довиждане. Хора, току-що питах в месарския магазин дали продават някакви сокчета. Но сега искам да се спра някъде, за да черкна и следващото нещо, което съм направила, именно това за питането. Чакайте малко, че забравих, с сокчета там за странен продукт. Маля, тази жена също беше много добра. Аз мислех, че казах, не, ти нормално ли си, нали? Това няма такива неща, глупости. Обаче сега, чувам към парка. Мале, хора, часът не знам дали ви казах, но е 1:58, мисля, че вече стана, защото беше и 56. Но не съм сигурна колко е сега. Може би вече е 2. Имам 25 минути някъде. Трябва да изтанцвам някакъв танц и... чакайте малко. И да пея. Не знам колко ще стане. Хора! Дали ще се брои, че танцувам на моите родители. Сега ще видя дали пише на непознат човек. Ако не пише, брои се. Ако пише, не се брои. Така че сега ще ви оставя за малко ето тук. Чакайте да си оправя стойката. Сега. И после отивам към парка. Така малко тук виждате това колче, но съжалявам. Сега зачерквам и това следващо нещо. Отново взех на теохимикала, но така. Няма значение. Хора, никъде се видяхме преди малко последния път. Той ми беше казал, че е направил само 2 неща. Тео, сори, ама намери куче. Оле, куче не съм го намерила. Те продавачка. Това съм го направила. Хора, втория ред ми е целия пълен. Ето. Значи не съм направила само 2 неща. Спирката и кучето. Спирката и кучето, хора. Спирката и кучето. Не, и танца. Танца, чакайте малко. Обърках се вече. Значи не съм направила кучето, танца и спирката, да. Значи са 3, не са 2 неща, но... Добре де. Мисля, че вървим доста добре, хора. Мале, дано да победя аз в това бинго и тази превара. Не видях дали пише... Оле, хора, губя се. Тоест, губя време, хора. Танцувай и пей сред хора. Сред хора, не пише сред непознати. Ето. Танцувай и пей сред хора. Така, отивам сред мама да пея. И да танцувам. Не знам. Това трябва да се брои. Не знам, Тео мисля, че каже, ама това не се брои. Но не пише непознати хора. Пише сред хора. Даже ви го показах, мисля, не ви лъжа. Искам да намеря и това куче. Спирката. Хора, мале, това ще е много смешно. Но аз ходих сигурно 2-3 пъти, както видяхте. Ходих 2-3 пъти до тази спирка и ми нямаше, хора. Сори, ама какво да направя? Така, аз ще се затичам, защото сигурно вече е 2 и нещо. Говоря малко силно, защото не знам вятъра. Оле, как почна да се чува. Мале ужас. Така, за всеки ще се оглеждам за куче. Хора, ето я. И там, Мара, там. Така, добре. Сега. Изпълнихме мисията. Чакайте сега. Подпоред така. Ето е тетрадчетата, където купих да видя. Това е по-хубаво. Сега само да задраскаме това. Така. Опа. Сега. Къде си на сесия? Си на фотосесия. Така, добре. Готови сме. Сега. Така. Опа. Вземам ви и тръгваме. Добре, не знам тя какво е правила тук. Да поздравя. Не познавам. Добре. Чакайте малко. Ако поздравя просто дете, ще тъсят магазина всеки път ви казвам. Добре, ти не знам да се бори. Ти ще тръгна надолу.
Говоря пак. И не, ето тук. И не знам къде намеря човек. Но никъде си. Скрито. И съм тебе. И съм да... Не съм видя пред човек. Ще си го. Абе, бърза. Хей, да. Мисля те, колко ти. Не знам. И така. Хора. Не, започна. Пускам се. Аз за сега, не знам, 10-20 минути са минали. И просто, не знам, нищо не съм намерил. Трябва да подаря тетрадка. Как ще стане сега? Как ще стане? Така. И... Къде да отида? Хора, не знам просто къде да отида, кой да подаря тетрадката и просто не знам какво да правя. Чакайте малко, сега ще видя какви работи имам да изпълнявам. Първото нещо е да видим. Направи си те. Намери куче и го помилвай. Купи тетрадка. Ти. Какво това? Попитай продавач на странна стока. Ти не знам. Купи подарък до 3 лева на другия. Ще го направя сега даже. Танцува и пей сред хора от един ТТТ и изпробва известен TikTok трик. Какъв? Добре, чакайте се. Ще го измислим. Ти? Добре. Ти. Не, какво? Аз съм виждал между другото. Не съм. Не, тук ми е страшно лайна. Чакайте ми. То съм го настъпал. Не знам какво да правя. Това е гадно. Годно. И още ми даже... Не, добре, отивам за подарък. Не знам къде да отида. Къде е на Рувъра? На Рувър. Един магазин. Se казва Рувъра. Ще отида да купя някакъв подарък на Марая. Така. И това е котка. Изгледам на котенци. Това е куче. Ти, котка ли хуя? Стана. Добре, хора, понижи. Пътя е много дълъг и не знам да спирам да хъпчето. Пауза или да продължавам. Аз снимам. Добре, отивам за подарък. Не знам, просто отивам за подарък. Не знам какво е спълна, но мисля, че съм много работи. Добре, хора. Добре, хора, спирам да много хъпчето. И се връщам. Така сега. Спирам да тега и мисля да подаря. Нещо трябва да подаря. Не, наталко. Ще трябва далията. Отново. Добре, хора. Отивам далията. Чакай. Не пръсне. Ето. Не знам. Аз 5. Да ти прачество е. Не се подарим. Да, да, вече. Още малко време има. Повече са сигурно 45 вече. Не съм сигурна, но напомням, че в 2 и колко беше 25. Чакам там, където почнахме. Добре. Така. Моля хора, че е изпълнила 5 работи. Добре, хора, отивам за подарък на Марая. И ще се върна, когато взема. Да, хора, казах се. Защото знам един магазин. Дето там ще купя много работи. Така ще се започвам. Нататък. Друга. Там мога да взема подаръка. Отивам бързо.
Хора, сега, нататък. Идвам към рода. Да видим там, дали ще има. Да? Там ще взема подарък на Мария за 3 лева. За под 3 лева, беше за 3 лева. Значи, се запътвам нататък. Минах покрай църква. Мария е подарила тетрадката на някой момиче. Кой това момиче? Тетрадката е подарила на някой момиче. Как? Защото съм чета, на мен трябваше да взема момчешка тетрадка. Що са? Май момчешка. Добре, хора. Сега. Добре, хора. Купувам подаръка на Мария, ще така магазин. Купувам го и се връщам. Хора, взех подаръка на Мария, ще стигна. Вземам тези стъканки. Не, защото тя не че ги вижда. Тук не става, няма да почти. Само приятел. Там поставайте. Са някакви ефтини. Да, няколко часа. Ого, хора, значи стават нощ 25 минути. Заминали 35. Бързи 25 минути, какво направя? Се чекна. Хора, да се трябва да остава. Чекай, там ще стива. Да четно. Това е много влезащо. Съм много точки. Тук се тръка на това. Няма да бъде даря. Но хора, не знам какво взех. Не им се да вършам. Няма да бъде. Марко. Здрасти. Да, добре. Се познавам такъв себе. Съм човек. Той ми каза, че ме е там. Направя аз нещо. Ей, там е чеката и тук. Той каза, там е чеката. Или къде има чеката. Мама е там е чеката. Да, сега. Какво стана? Да се дадеш някакъв човек. Аз поздравих. Да, добре. Там е тази която на това. Там са странна стока. Добре. Къде? Добре. В това, провода е хранителен магазин и продава чорапи. Няма ги знам, защото... Ай, да питам това, че бъде сега. Добре, това вече не знам къде е. Вече съм към Борга. Ще стоя в някакъв пик. Ще няма къде. Мали, че няма къде. Скъпо оставам. Почак. Каса. Хора съм към Боргия парк. Никой не ще бъде тетрадката. Съм някакво малко да има. Няма. Ай, Мария да подарила. И мана хората как ме гледаха. Е хора. Хора да вземам към те. Гледам се върха. Гледам се. Имам Боргия парк. Как ме ще Чези. Добре, хора, смисля. И да правим нищо няма момиче. Ама не, ще пробвам да видя някакво момиче. Дето да подаря тетрадката. За да изчаме в Боргия парк. Сега. Само да покачам. Окей, сега. Първата ни мисия е да намерим момиче, който първо парк тетрадката се забили. Ама буквално с майка. И нека се просто майка ще кажа, не благодаря, че като ще бъда. Просто ще не отидем. Пари се не ти ще кажа. Но те да знам. Не, някакъв ще е тук. И ако държи тетрадка, на младежата, намаля някаква тетрадка с фамилия. Някаква фамилия е подарила. Тя със сигурност вече има много време. Вече е направила почти цели сигурно. Ох, хора, мале. Мисля, трябва да намеря само момиче. И съм и то за 19 минути трябва да намеря момиче. Бъде дам тетрадка, само 19. Трябва 100% Мария снима получи хиляди. Защото ми каза, че изпълнява 5 работи. Аз съм изпълнил само 3 или колко дни. И правя 5 работи. Ай, куче трябва да намеря. Куче. Няма ли някакви да се разхожда кучето? Не. Няма. Няма чуй куче. Със 100. Така. Ако не няма някакво. Така. Няма да се да търся. Куче или. Так, момиче. Куче и момиче. Це топ. Хора. Тик-ток трик. Тик-ток трик. Ще изпълним някой тик-ток трик. О, това не, аз се взем.
Яй! Мале хора, ето я. Ето бе. Виждате ли? Ето я. Така хора. Добре. Спираме тук. Тук ще стоя. Ще оставя тук телефона, за да видите. Чакай! Те хора, вижте сега. Тъкмо и сега направих едно нещо и сега ще го такова. Буквално съм направил 3 работи. 3? Да. Нищо не намерих. Хора. А, не 4. Хора, водят те още. 4. Водя Тошко! Yes, сега съм направила 7 неща. 7. Хора, ти ще продължаваш ли да търсиш нещо? Да, ще го намеря, ама... Добре бе, човек, ти какво не си направил? Я да видя. Те всички ти. Значи, кой е това? Защо си голял листа? Защото цела съм потен. Така, намери куче. Да, и аз това не съм го направила. Купи тетрадка и я подари. Що не я подари някой момче? Минаха много момчета. На мен ми минаха ни, но... Питай продавач. Що ни пита продавач? Нямаше. И как ли няма? Може да отидеш до лавката, до лията, до навсякъде. Си потели? Да. Купи. Буквално ти... я пусна клипа. Ето. Хора, ето е мен. Аз буквално нещо казвам, че... Хора, куче! И аз чум. Оф, хора, това ще е много трудно за това куче. Не знам. Така. Така. Да видим. Има хора. Отивам някъде по средата на парка и почвам да танцувам. Не знам. Тя не го виждам тук. Не знам къде. В парка, в принцип, трябва да има куче. Да. Смисъл, майките, т.е. жените, или дали може да разхожда тя кучета. Обаче, няма кучета. Аз не виждам. Така че, сега се качвам при мама. Не знам тя къде е. Много чум да танцувам сред тези хора, защото не знам какво ще стане вече. Тъй, малко може пак да отида в тая спирка. Така че, да. Ох, мале. То тук почти няма хора, ама има някакви деца и майка ми. Така. Ето ги. Ну-ка да се лерата. Хора, не знам как беше точно песента, но мисля, че се справих с това предизвикателство. Мога да го зачеркна вече, защото не бяха само моите родители, както бяхте там отзад имаше деца. Но пълното ме гледаше като много странно наистина. Другото, то се люлееше, а майка му нищо не ми каза. Но факто мама ме снима. Остава ми тая тъпа спирка и какво? Кучето. Да, кучето. Алекчо плаче, но аз съм тук на тая детска площадка, защото искам да зачеркна следващото нещо, което го направих. О, хора, бързо. Сега след като го зачеркна, ще видим колко време имаме. И отдано поне да ми е купил подарък и аз искам подарък. Така, танцувай сред хора. Айде още 3 точки. Добре, мале хора, спирката. Ама няма никой на тази спирка. Ох, Алекс ще тук. Видяме. Идва сега към мен. Малко. Ще пина водица. Да, успях да се отворя. Поне. Его Алексчо. Идвам. Да. Така. Какво е, Алексче? Алекс ще смеем. Алекс няма да пипаш тук нищо. Добре, хора. Така, Алекс само да ми загуби времето малко. Но сега ще видя колко е часа и ще ви кажа колко време още имаме. Аз все още търся това тъпо куче, хора. Не мога да намеря куче. Къде да го помилвам това куче? Алекс, ще следвам. Така,
Добре, спирам само за мъничко да видя колко е часа. 2:05 е. 2:05. Тео не знам какво е направил. Но е 2:05. Така, аз имам още 20 минутки. Точно 20 минути. Добре, с 20 минути трябва да намеря това куче. И да, и спирката. Но спирката май няма мога да направя, хора, не знам. Наистина. Но не съм сигурна какво ще стане. Сега, тук малко шапина. Не знам това. Мисля, че е щупена. Хора, ще потърся тук куче в парка. Тук няма куче. Добре, ще някъде просто, за да видя къде има куче. Хора, не знам. Що е толкова пусто днес? Няма кучета. Мале хора, напишете сега в коментарите, вие за кого сте. Ако сте за мен, напишете хаштаг Марайка Яка, а ако сте за Тео, напишете хаштаг Тошко Геймера. А не забравяйте да се абонирате и за неговия канал. Пак го казвам Тошко Геймера. Той качва там много забавни игри. Каза, че ще качва и предизвикателства. Но това куче не знам къде се чуя. Дали да се предам вече, да седна на пейката и да се почувам. Там е нашата пейка. Или да се помъча още мъничко време. Именно да потърся това куче. И просто тази спирка няма как да направя, защото ако търся първо кучето и отида догоре, няма да не стане време да дойда до тук. Спирката не е толкова близко. Но всъщност не знам да видя дали има и друга спирка някъде тук, близо до мен. Ето нашата пейчица, хора, много искам да седна. Ама Тео го няма. Тук пише забранено кучета. Надолу обаче, защо ми пише забранено за кучета? Там надолу има ли е смисъл да ходя? Или не то по-точно от тук нагоре е забранено за кучета. Така че в парка няма да има кучета. Добре бе! Хайде бе! Някой да се разходи кучето, хора, моля ви бе. Разходете това куче бе. Не знам, не. Тук няма какво да правя всъщност. Не знам Тео къде е. Аз в 20 някъде просто сядам, предавам се какво съм направила. Аз всъщност не се предавам, защото аз съм направила колко? 6 неща? Не, 8, 7. 7, защото те са 9, да. Бъркам се, след са 9, 10. Не знам, хора, стискайте ми, моля ви, палци. Дано аз да победя. Аз го водя. Той всъщност сигурно не е заговорил човек, нищо не е направил. Не знам. Така. Мислех си, че тези хора държат кришка и куче имат, но не. Нямат куче. Не знам дали ги видяхте. Тук ме горе, няма нищо. Хора, трябва да се връщам. Няма куче. Не знам какво да правя. Видях Тео. Там горе. Добре. Сега при него. Искам да го питам просто колко неща е направил. Наистина много ми е интересно. Така. Ето се нагоре. Някакъв дядка ме преследва. Така. Не, ти на някъде. Колко си направил? Не да го видя. Какво е направил този шведец? Как му съм направих на нещо и сега ще го такова. Буквално съм направил 3 работи. 3? Да. Нищо не намеря. Хора. Не, 4. Хора, водя Тошко. 4. Водя Тошко! Аз съм направила 7 неща. 7. Хора, ти ще продължаваш ли да търсиш нещо? Да, ще го намеря. Добре бе, човек, ти какво не си направил? Я да видя. Значи, кой е това? Защо си голял листа? Защото съм потен. Така, намери куче. Да, и аз това не съм го направила. Купи тетрадка и я подари. Що не я подари някой момче? Минаваха много момчета. На мен минаха но. Питай продавач. Що ни пита продавач? Нямаше. И как и няма? Може да отиш до лавката, до лията, до насякъде. Си питай ли? Да. Купи. Буквално че... Я писам купа. Хора, ето ме мен. Аз буквално нещо казах, че... Хора, куче! Хора, питам много мило. И те идва с мен.
Благодаря. Оли, сладурче. Много благодарим. Чао, чао. И хора. Помивах и кучето. Остана ми само тази спирка ми остана. Хора! Намерихме кучето. Да. Да, аз снимах, наистина ще покажа кадър. Така, хората бяха наистина много добри. Задрасквам още едно нещо, хора, направила съм 8 неща. Всъщност, часа не знам колко е. 11. Ами хора, мен остана само единствено тая тъпа спирка. Така че няма повече да търся, аз спирам, предавам се. Ти? Танцува си и спявах се скоро. Да! О, така хора, сега те ти писам ли скрипа? Да. Фани го. Сега е време да си подарим подаръците. Купил ли си ми яда вие първо? Кафе. Оле, това са ми любимите покънки. Хайде да подарим на Тео подаръка. Аз съм взела 2 подаръка. Колко струваха Тео покънки? 1,70. Добре, направя се го да не са повече от 3 лева. Заповядай. Купих си едно футболно тефтерче за левче и този химикал за 80 стотинки. Добре, хора, това беше от нас. Надявам се този видеоклип да ви е изкефил. Наистина се постарах особено, защото само е тая тъпа спирка. Аз ходих 3 пъти до спирката или 2, 3, не знам. Но нямаше хора там. И само това не съм направила като цяло. Значи, я си преброя колко точки имаш. Така. 4... Колко? 9. Аз имам 17 точки. 2 пъти почти колко не. Добре, ами хора, наистина се надявам да ме скефи от това видео. Оставете лайк на него, абонирайте се за каналът ми с камбанка и пишете какво да е следващото предизвикателство, ако искате заедно с Тео. Не знам. Ами от нас. Чао!